Това е един от многото примери за праисторическо изкуство познати на света, изработено около 40 000 години преди новата ера. А това е купчина използвани гуми, изхвърлени в двор на Ню Йорк през 1971 година. Но как стигнахме от пещерняци, рисуващи върху камък, до псевдосметище, наречено шедьовър? Започваме от самата зора на откритата човешка художествена дейност, където тя най-вероятно била инструмент за поклонение, а не за декорация. Например, Вилендорфската Венера, открита в село Вилендорф, Австрия. Смята се, че варовиковата статуетка символизира плодородието и рода. По целия свят също се откриват пещерни рисунки, изобразяващи ловни сцени и други белези на човечеството. Както и петроглифи директно издълбани в скала. След като хората най-накрая престанали да се скитат, те се заселили, възприели земеделието и започнали да строят градове и цивилизация. С появата на първите градове между Тигър и Ефрат, изкуството сменя целта си. То вече не служи на лова, а на държавата. Тук се ражда монументална пропаганда. Стелите на царете и вратите на Иштар имат една цел – да ви накарат да се почувствате малки. Фигурите са статични, а очите са огромни, за да гледат постоянно към боговете. Иерархията е ясна. Това е времето на абсолютната божествена власт. Фараона се е смятал за божество, недостижим за обикновените хора. Държавата е стабилна, централизирана и богата. Най-емблематичният символ. Големите пирамиди в Гиза са построени именно тогава. Те са стълби към небето с масивни геометрични форми, символизиращи вечността. Статуите са сковани, блокови и канонът е идеално симетричен. Лицата са безизразни, гледащи във вечността. Няма движение, нито и емоция. Този период се счита като време на хаос, граждански войни и глад. Фараона вече не се възприема като недостижим бог, а като добър пастир, който се грижи за народа си. За първи път в статуите на фараоните виждаме черти на старост, умора и други белези на човешкото несъвършенство. Този период се смята като златния век на империята. По това време управляват най-известните и могъчи фараони. Вместо пирамиди, те строят грандиозни храмови комплекси. Целта е да се покаже имперска мощ. Гробниците са скрити дълбоко по земята, за да се избегнат грабежите, но вътре са пишно украсени с религиозни сцени. Преди Гърция да стане велика, на островите съществува друга естетика. Миноетите на Крит създават първото изкуство в Европа, което изглежда почти щастливо. Фреските в двореца в Кносос показват делфини, пъстри пигменти и игри с пикове. Няма ги тежките военни сцени на Месопотамия. Но с възхода на Микена, войната отново засенчва спокойствието и нейните мотиви отново се завръщат в изкуството. Военноводещите микенци завладяват Крит и попиват минойската култура. За разлика от минойците, те строят цитадели с масивни стени. В Микена се намира първият монументален релеф в Европа, наречен Лъвската порта. Два лъва изправени един срещу друг, символ както и предупреждение. Макар и по-неизпипани, микенските маски показват огромно богатство на техните владетели. Човекът е мярка за всички неща и мотивът. Гръцкото изкуство не е статично, то преминава през три отчетливи фази, които отразяват промяната в мисленето на обществото. Гърция излиза от тъмните векове. Градовете, държави или така наречените полиси се формират. Те гледат към Египет и се опитват да копират мащаба на техните статуи.
фигурите са мъжки статуи с атлетична фигура, изобразени с единия крак напред, подобно на египетските фараони, но за разлика от тях стоят свободно. Женските фигури се наричат кори и винаги са облечени с акцент върху одеждите. През този период се развива и чернофигурната възопис, изобразяваща митологични и ежедневни сцени. Предполагам, че никой няма да разберем как се срутил Рим, но нека да закрием с гумите. Творбата се нарича Die Art, създадена от Алан Капро през 1961 година. Това не е скулптура, това е така наречения Environment, един от първите примери за хепенинг. Хепенингът е сценарично действие, в което границата между публиката и изпълнителя изтрита. Тук вече не става въпрос за майсторство или естетика, както при гърците. Капро и движението в луксус викат майната му на музея. Изкуството не е свещен предмет, който да гледаш отдалеч. Изкуството е преживяване. Той напълва двора на галерията с използвани гуми и кара посетителите да газят в тях, да се спъват, да минчат на каучук. Идеята е да се изтрие границата между изкуството и живота, а животът през 61 година е индустриален, пръсен и напрегнат поради студената война. Винаги сме молили природата, за да оцелеем. Винаги сме се опитвали да я имитираме и да я направим по-красива от самата нея. А накрая просто си играем с буклука, който сами създадохме.